Заповядай. Много благодаря. Да бъдеш или да не бъдеш? Това е въпросът. В 4 квадратни метра може да се построи кухня. Здравейте, приятели! Време за лично и практично. Миналата седмица ви показахме един градски апартамент, който от цветово беше изцяло решен в черно и бяло. Класика! Всъщност стоманата и метала, които присъстваха в апартамента, го правиха леко страховит. Но и не само. В този апартамент непрекъснато имам чувство, че някой нещо ме наблюдава. Сега ще ви покажем и втората част от него. Отваряме завесата и поканваме Румен Евстатиев, който е интериорният дизайнер, направил и изградил този прекрасен апартамент. Миналата седмица ми показа част от него. Сега е ред да ни покажеш и останалата част. Тук сме в едно преходно помещение, така да го наречем. То е един път може да се използва като входно антре от входната врата, когато човек влезе и да седне, да си остави чантите, да си остави якито на закачалката, примерно. А обувките, това са шкафове за обувки отзад. Оу! Да, много събират. Този черен куп се оказа, че събира доста. Да, това е изключително, изключително готино. Добре, ще покажем само малка част. Ето, погледнете, уважаеми зрители. Това тук е място за обувки. Това също е шкаф. Ето, той се отваря пък от тази страна. Също място за обувки. Тоест, обувките и изобщо нещата, които искате да съберете, тук са изключително много. Много. Това горе също са шкафове. Също са шкафове, да, за пак за разни дреболи. Всъщност по средата оставих, нали, тази ниша с осветление, където да се наредят малко дребни декорации, които да внесат, нали, малко така разнообразие в иначе тези така големи плоскости, които преобладават в това пространство. Тук няма как да не спомена, че има един акцент, който изключително много ме вдъхновява. И това ето, това въже. Сега, естествено, щуротиите, които ми хрумват, няма да го направя, защото не желая да падне целият таван. Но, уважаеми зрители, ако се чуете какво е това, това са просто дръжки за качалка за вашите якета. Може да тренираме? Може? Подушкаме? Това е един гардероб, който е предназначен да си го използваш от спалнята. Когато станеш, оправиш се, затваряш си предната врата и това става вече присъства в обема на спалнята, така да се каже. Това помещение става част от спалнята. Така че ти с тези врати можеш да си преконфигурираш реално планировката, нали? Защото то веднъж ти е входно антре, веднъж като затвориш. Тоест, демонстрираме входно антре, когато влезеш от входната врата, да, и тук отвориш, точно така, и седнеш тук да се обуваш, разбира се. Да. А от друга страна вече, можем да тръгнем. От друга страна, когато не искаш вече там някой се разхожда, нали, из апартамента, можеш да затвориш тази врата и тук да си се оправиш на спокойствие. Много функционално. Така и така си на прага на спалнята, ще те помоля да ме поканиш, не заради друга, защото аз съм много свенлива и не обичам просто така да влизам в спалните на хората, нали? Разбира се, заповядай. Много ти благодаря. Първото нещо, което видим, когато влезем, ето тази стена тук. Точно така, това сега пространството тук е, то е достатъчно, нали, не е много, много голямо и затова исках, нали, максимално тук да увелича пространството, точно като слагам един много нисък подиум, да. Един обединен такъв детайл, всъщност, който е направен от бетонни плоскости. Да, точно това ще я да те попитам, това е истински бетон. Да, това го отляха по размери и по поръчка за тук за пространство. Тук има нещо много интересно, върху което искам да наблегнем и то е именно. Както виждате, тук има прозорец, уважаеми зрители, но той спокойно може да бъде прикрит само с тези плоскости, които се движат. Да. Разкажи ни повече за тях. Точно така. Търсих принцип, който да ми отговори, нали, на всичките тези изисквания. Това всъщност се избраха и тези ламели, които, нали, насякъде се въртат. Да. Можеш един път да си играеш със светлината, като ги разтваряш на различни, под различни градуси. Да. И то, нали, става една такава, особено когато светне слънцето, много интересно може да се получи. Това е много яко и наистина е много практично, защото няма пердета, няма штори, няма нищо. Също този принцип го използвам и за да скрия отсреща радиатора, който, нали, също с двете страни на спалнята изглежда по абсолютно аналогичен начин. Тук виждам един прозорец, но тези бетонени плоскости го затварят. Това нарочно ли е направено? Затварят го нарочно. Естествено, то може да се отвори при нужда. Това нещо се движи, така че
те се отварят. Исках хем да използвам естествената светлина, която тук следова страхотен залез и прави невероятни сенки по тези стени, когато влиза яркото слънце през тези дупки. Тоест тези дупки са нарочно направени точно поради тази причина. Аз да използваме естествената светлина, за да създава такива ефекти. Ма ти си помислил за всичко в този апартамент? Светлината трябваше много да се мисли. А тези съседи колко да са далечи? Я да видим какво. Близко са. Аз директно им гледам в спалнята. Малко е воайорско, но... А тази стена беше ли тук, тази всъщност красива стена, на която има телевизор, или ти я сложи допълнително? Ами не, тя беше тук, естествено малко се коригирахме размерите, но всъщност тя обобщава и прави, нали, стената с продължаващия на сам гардероб като един цял блок. И сега преминаваме към едно пространство, което е доста лично, към банята на собственика на този апартамент. И не само, и релакс зоната. Елате да ви покажем. Тази баня, тя си е естествено продължение на спалнята. Това огледало, което се виждаше от антрето, е скрития прозорец към банята. Да, това, за да си го представят нашите зрители, ще го покажа точно след секунда. Така всъщност имаш изглед чак до тераста на апартамента, когато си тук. Йо! Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик! От банята към тоалетната. Просто няма местенце, където да не съм се навряла. Аз никога не бих се сетила, че тук може да има я тоалетна, я гардероб, я нещо, да. Защото дори и дръжка няма. Да. Но просто няма как, ще вляза. Да. Пускам си лампата и се намираме в тоалетната. Тоалетната е малка, но доста уютна, даже бих казала бутикова. Я нарекла, защото в нея има една уникална лампа. Не знам чия е идеята за тази лампа, но няма как да не я покажем на нашите зрители. Тя е на един японски дизайнер, който той с стъкло много работи. За нашите зрители всъщност не сме казали, че ние се намираме почти казваме в центъра на София, т.е. в градска среда сме, и сега ще ми покажеш как сте решили всъщност терасата. Терасата, тя е всъщност първото нещо, което тук направихме, беше да озелениме, защото има, както каза, в градска среда се има един градски пейзаж, който като, нали, много градски пейзажи в София не винаги е съвършен. Искаш да кажеш, не е много живописно? Ебе, не е живописно, да. Ние двамата тук, като едни истински воайори, се опитваме да видим какво правят съседите от другата страна. Както ти сам спомена, кой е остъклил, кой не остъклил, кой хладилник изкарал на тераста. Мисля, че решението наистина да не гледаш в чуждото гнезденце е много добро. Румен, искам да ти благодаря, че ни допусна в този уникален апартамент. Аз ти благодаря за поканата. Че ни показа и се надявам много да ни гостуваш още веднъж в Лично и Практично и да ни покажеш още нещо различно и твой по-различен интериорен дизайн от този. Разбира се, за мен ще удоволствие. Скъпи приятели, в две части ви показахме интериорния дизайн на един градски апартамент. Показахме ви всъщност много акценти, които да подскажат за характера на собственика. Тук важи максимата на пълно: моят дом е моята крепост. Кой е вашият интериорен дизайн? Решавате вие.